Слушай, батко ти Дани, взимаш една свеж, лягаш чисто гол на леглото и се мушкаш газа и я палиш. Не, Такъв къс... Папазов, благодаря ти. Не, ти още малко ще ми кажеш, че трябва и да я запаля тая свеж, да ми гръмне задника. Ама, Светослав, благодаря ти. свеща, ама не да изгори да ти го запали газа. Ти като легнеш, се тъпчеш в газа и ляга, свеща си гори нагоре и просто така чувстваш една сила. Нали се едно, че Господ... Пречистване. Демек пречистване, един вид пречистване, нали? Пречистване, един вид. Направо така те пречиства, че си нямаш на представа. Обаче ще гледаш да туриш една капачка, да ти капи восък на газа, защото много пада. Ама да не вземе да ме пречисти от живота, от мъките ще ме избави ли? Не. Това е направо като водосвет става. Слагаш една капачка от буркан и си бушкаш свеща в газа и на капачката да стои да капи на капачката, иначе ще запали газа. Аз миналия път така...